Търговско-промишлена палата Стара Загора и консултантската компания в областта на винопроизводството Ойнорама и техните партньори ще превърнат в истински празник първия по рода си у нас фестивал на виното и културното наследство Августиада. Той ще се проведе от 19 до 21 октомври в Регионален исторически музей Стара Загора. Вино и културно наследство, да, някой ги шокира, може би, тази формула, за нас беше нещо, което естествено намира връзката си едно с друго. И това е формата, с която Стара Загора би могла още един път да покаже своето голямо културно наследство. Това е събитие, което организаторите, партньорите и много други съдействащи фирми и институции се обединихме да бъде проведено под този формат. Нашата амбиция е да стане ежегоден този фестивал, да бъде една от туристическите атракции на Стара Загора и по този начин още по-атрактивен начин да бъде представено нашето историческо наследство. Не случайно избрано и името на фестивала Августиада. Древното име на Стара Загора е Августа Траяна и може би това е един период, който тя е била в много голям възход по време на Римската империя. Затова е Италия наш партньор в това първо изложение. Да се надяваме, че ще продължи и ще остане такъв. А защо виното е толкова важно днес не само да бъде представено, а да бъде консумирано и да бъде продавано, произвеждано и така нататък в България? Виното като продукт мога да кажа, че е един от малкото така емблематични продукти на нашата страна, което намира своето място в експортната политика на държавата и наистина води до един добър доход въобще на не само на хората, които го произвеждат, а въобще и на всички свързани в веригата на виното. Сред партньорите на организаторите на Августиада е клубът на ценителите на виното Дионис. Радвам се, че в лицето на Търговско-промишлена палата и господин Олег Стоилов това мероприятие намира отражение в икономически план с спонсорствата, с хората, които участват и по някакъв начин наистина показва, че виното е бизнес. Аз бих искала да добавя, освен това, че виното е и философия, че не от веки от два това е така. И мисля, че Стара Загора е, как да кажа, може би най-доброто място това да бъде показано. Не защото само е център на България или център на Вселената, както така на входа на Стара Загора пише, но да не забравяме, че тук е средище на древни цивилизации. Нашия клуб Дионис, град Стара Загора, и в мое лице като председател, вече няколко години отстояваме всичко това, опитваме се да го сведем до обикновения човек, който обича да консумира вино, който проявява интерес към това как точно става производството, да опита различни нови неща, защото самото винопроизводство в последните години наистина има нови концепции, много голямо развитие. Самата консумация на вино се е променила и бихме искали тя наистина да стане част от живота на съвременния българин, на Старозагореца в частност, и да добавя, че виното е нещо, което може да ни обедини, и в този смисъл аз намирам този фестивал не само като част от бизнеса, като проявление на гражданското общество. Италия е специален партньор и колективен участник в първото издание на фестивала. И се надявам, че този фестивал ще е повод да се повтори до година и да е повод за италиански предприемачи да дойдат да видят колко е лесно да се правят нещата в Стара Загора. Би искал допълнително да кажа, че много лесно хора коментират, че институциите пречат на бизнес. Не е така в Стара Загора. Поне съм видял, че не е така. Институциите са помагали, хората се събраха, много спонсори са участвали, много хора са действали. Се действат всеки по колкото може. На 19 октомври от 14 часа в зала 33 на Регионален исторически музей започва конференция Августиада.
ще бъдат представени важни, актуални и любопитни теми, свързани с винопроизводството. Изпълнителната агенция на лозата и виното, това е държавният орган, който следи за качеството на виното и за изпълняване на всички тези програми. Ще бъде тук в Стара Загора, за да обяснят много по-подробно на старозагорци, на бъдещи предприемачи или на хора вече в този бизнес, как биха могли да усвоят тези програми най-добре и най-целенасочено, за да могат наистина нещата да стават все по-добре и по-добре в България. Вили Гълъбова, винен експерт и учредител на Българската винена академия, ще представи уникално вино по собствен патент. По време на форума ще се състои премиерата на филма «Българското вино», който е част от националния видеокаталог «Това е България». Филмът ще представи Румен Димитров, изпълнителен директор на Travel TV. Актьорите от Държавния куклен театър Стара Загора ще участват на 20 октомври в 11 часа в Дионисиево шествие по централните улици, облечени с атрактивни костюми на менади и сатири. Ще бъдат пресъздадени сцени на древни способи на производство на вино. Официалното откриване на изложението на производителите на вино и кулинарни продукти ще се състои в 12 часа на античната улица в музея. В фестивала ще участват 30 български винопроизводители, както и представители на италиански изби. В качеството на виното в България се извършиха наистина много-много големи стъпки. Това на всички трябва да е ясно. И всички тези изби, които тук са участници, една огромна част са от региона на Стара Загора, в радиус от 30 км. Тук има наистина изби със световно качество, които вие ще имате възможност да опитате. Някои от тях за първи път се появяват на пазара. Общо взето всички те са от средния и по-високия ценови сегмент. Там, където българското вино трябва да е позиционирано и трябва да навлиза не само на вътрешния пазар, но и на външните пазари. Това е нещо изключително важно. Тъй като виното върви с добре подбрани ястия, организаторите са поканили трима именити майстори-готвачи. Тони Иванов от ресторант Форум в Стара Загора, много добър, с много хубав опит от Италия, 5 години е работил в Неапол. Георгиос Хрисанидис, той е гръцки шеф-готвач, който също с международен опит повече от 15 години в 5-звездни хотели, България, в Шератон, на много места. И Маурицио Ферери, това е италиански сомелиер, въобще неговата група ще представи много интересни продукти. Както и каза Сицилия, тяхната организация от остров Сицилия, с изключително интересни продукти, вино, кулинария, всички тези неща ще могат да се случат и да бъдат сготвени на откритата наша сцена, да кажем, кухня в лапидариума в музея. И всички посетители ще могат да опитат тези неща, да съчетаят виното с храната. Те са подготвени така, че да за всяко едно от вината, които са представени, да има и подходяща храна. Гостите могат да си закупят сувенирни чаши с емблемата на Августиада, да дегустират близо 200 вида вина и да гласуват за най-предпочитаното от тях. Победителите ще бъдат обявени на 21 октомври в 16.30 часа и ще получат почетния знак на Августиада. Фестивалът се провежда със съдействието на Община Стара Загора.